Хаби спиш ли, бе? Къде е топката? Ами стига с тази топка, обсебен си от топките, бе, Геро. Василий, трябва да ми кажеш, чета, Геро, чета. Ама аз наистина чета. И знаеш ли какво чета? Не. Сценария за новото си предаване. Ти имаш ново предаване? Имам ново предаване. И знаеш как се казва? Не, изненадай ме. Искаш да те изненадам? Да, не. Кажи ми как се казва. На задната седалка. С Азис. С кой? Аз с тебе. Да, с мен. Боже Господи. И искам да те помоля нещо. Нямам пари. Това е ясно. Да. Кажи ми, Какво? въпреки че лъжеш, че нямаш пари. Ти си един от най-богатите артисти. Какво ще ме помолиш? Кажи. Искам да те помоля, Да ти купя хляб. освен да ми купя хляб, Да. да ми бъдеш първия гост. Колко? Гост. Да. Боже, викам. Колко пъти ще си? И какво трябва да правя? Ами нищо, просто влез в колата. В тази кола? Да, в тази кола. Да, твоя ли? Влез в колата. Да. На продукцията е. Къде ще ходим? Къде ще ходим? Ще ти покажа къде съм израснал. Факултета Филиповци. Любимите ми места. Айде. Да. Боже. Вървя си, гледам кола. Викам на когото виждам тебе вътре. Помниш ли първият път с мен, когато се видяхме? А в интереса да мислех, че си по-надут. И аз за теб. Да, викам, то сега не, почне да ми прави фасон нещо. А че оказа Ма къде? и в капките. Да. И викам, той се оказа пати точно пич. Доста хора си мислят, че нали, всичко е полза, всичко е това, но се оказа, че си доста свестен и начетен в интерес на истината. Да, ти мислиш, че съм глупав на всичко. Между другото, мислиш, че надут и глупав. тотална празна лейка, но се оказа, че владееш езици, Да. което ме респектира жестоко. Между Така другото, е. така е. Аз пък за теб, знаеш какво си мислех? Какво? Мислех, не знам защо, не те познах, обаче си казвам, този човек не ме харесва и ще се опита да ме по някакъв начин да ме смаже или нещо, нали? Грубо казано, нали? Силно казано, но така ще ме игнорираш, няма да искаш да си ми приятел, няма да искаш да си говориш с мен. А толкова те харесвах. Харесвах? Ще говориш в минало време. От години съм те харесвал, още от предаването на БНТ, което водеше за гей двойките, ще да кажа, за любовните двойки. Не, БНТ, BTV. BTV ли беше? Да, BTV. Извинявайте, БНТ. Беше Горчиво се казваше. Горчиво и там, помня, даже с какво беше облечен, ако щеш ми вярвай, с черно поло. Черно поло. Черно поло бях, да. И толкова хубаво ти стоеш и си казвам, пази колко хубав мъж. Да. Ние след малко минаваме покрай факултета да спреме, освен след малко, да си купим писемки. Сокерен сме. Имаш ли приятели цигани, освен мен? Да. Лъжеш. Да. Израснал съм в Русе, до нас беше циганска малка махаличка. Бяха и мога ти кажа, че от най-добрите брати бяха цигани. И оттам имаше Геро, сокерен сме. Аз казвам, нищо не керец. Ето почва, защо да... Това не съм ти разправил. Спираха 3 коли. Такива марко и BMW, Audi и Mercedes. Една към друга с муцуните и циганите излизаха. И някакви големи спорове. И беше, хафте ми нето, халахте. Съответно, халахте ли евентуално, защото няма думи на циганските тези думи. Да, и това. Евентуално. Така съм се смел на двиличките. Ти обичаш, между другото, ти обичаш много циганска музика, аз съм те си чувал. И ти знаеш цигански песни. Пееше една циганска песен отзад бекстейдж, не ми се прави. Не си спокоя, бе. Леле! На Кондио, бе, тая. Коя? Не, на цигански си пееше. Доко, кай беше скакала, джаз. Доко, ей, челаве, дан, улас, мале джиджигас, улас, мале сокангерас. Кажи ми, първата ти работа, първата ти професия каква беше? Не! Започваме с това. Кой ти сложи това Геро? Защо Геро? Това съм а не Симчо. Симчо. Герасим. Макар че Симчо. Герасим Симо. Не, от крайно време още. Кой ти сложи Геро? Като дете са ме викали на кратката форма Геро. Преди Видин сходех на консултация да ме чуе Гец. Георги Георгиев Гец. Големия Гец. Да, големия. И бяхме насрочили среща, той да ме види в София, преди изпити да ме чуе, ставам... Сърцето ти, смисъл, притесняваше ли се? Какво се случи? Преди това, аз трябваше му звънна, ние се видяхме в Русе, запознаха ни в Русе. И там, като му звънна, казах, този човек вика, става ли за актьор? Човек, какво да каже, вижда някакво момче. И така погледна с него чудо, на бой, вика, става. Тоест, на ръст. Да. Вика, кога сте изпити? Викам 1 септември. Айде, вика, при това елата чуе в София. Вика, да... Ама той е приятелски, френдли настроен. Да. Кой знае колко такива като мен съм. Така. И отивам в София, вече съм в София и трябва да му звънна, да му кажа, че съм в София.
Ти не можеш да се представиш. Това бяха, ако имаш камера да заснеме, преди един телефон у нея с монетите. Да, слушай за това. И викам, Боже, да звъна, какво ще му кажа, защо така? Той сигурно изобщо не помни кой съм. Какво така? Боже, това беше 30 минути ада. И пускаш пред тебе всички да минават на телефоната. За да минете са. И накрая набирам, не, тъгърта ми набяха с шайбите. Набирам. Тут. Викам, много да не вдигне да каже. Да, не вдигне да. Тут. Ало, да. Викам, добър ден, господин Георгиев Гец. Обаждам се Герасим Георгиев от Рус. Аре бе, моето момче, той си такова. Виж колко мил човек. Да, и аз викам, веднага му отпусна такова. Къде си? Викам и тук в София. Утре, ела, чакам да даде ми адреса там на канала, живееш на... Чакам да в 6 часа така. Затворих, няма. На другия ден с материалите отивам. 6 часа стоя пред блока. О, Боже. И викам, звъня, няма никой. Звъня, няма. Викам, няма го тръгвам си, ето бил съм тук, не там. И в този момент вече, като тръгвам да се отказвам, гледам, чувам по улицата под тротуара мъж и жена, които си говорят, айде по-бързо, че момчето сигурно чака, закъсняхме тук. Той се за жена се прибира от пазаруване. Заради теб, за да не закъснее. Да. И извинявай, жената, знаеш като такова така. И влизаме горе, сядаме. И няма забравим никога това Васе. Купили кайсии. Те купили кайсии. И сядаме и той казва, виж сега, моето момче, аз отдавна не съм в академията, не знам какви са критериите в момента, ма дай да чуя дали такова. И почвам, аз казвам си, баснята, стихотворението, той залива се от такова. И вика по ръжа. Абе, ела тук да го чуеш, бе, ела да... И жената идва, жена му с една чиника с кайсии. И ми слагат, вика, вземи си моето момче. Какво аз не мога да... Викам, не, аз нямам. Какво не ядеш, бе, вика, кайсии? Викам, да, бе, аз. Сигурно съм взел 3-4 е така. С костюлките съм ги глътнал от притеснение. Да. Докато сме на темата за кайсиите, ето ти, за да ти припомним малко. Да ти припомним, да. Виждаш ли, аз виж колко съм запознат. Ето ти кайси. Да ти припомним. Хапни си една сега. Да. Защо ме караш да... Моля те една. Да, добре. Мишо, говорим за хубав момент, трябва да го... Възстановка веднага правим. Ма той също както... И беля, и така, и ям. И... Хъпни. Свърши я. И той вика, по-добре, супер. Спокойно вика, моя кандидат, вика, идеален си. Вика, как ти викат, бе? И ти Герасим. Как ти името? Аз викам Герасим Георгиев. Ти като мене вика, Георги Георгиев. Как ти викат накратко? Аз викам Геро. Ето. Герасим Георгиев Геро. Като мене. Георги Георгиев Гец. Защото Георгиев ви вика много магарите. Ама Гец и Геро е едно. Виж какво отношение имал към тебе още от първия път. И Гец ми даде това е псевдоним, който... Той е твоя кръстник. Така, да. Добре. Това късмет ли е? Вярваш ли в късмета? Вярвам, че няма нищо случайно в този свят. Някои хора подминават съдбата си. Тя идва на среща, те се разминават с нея. Това е много. Номер е да уловиш, когато съдбата ти почука на прозорец, както аз ти почуках преди малко. Да, аз съм твоята съдба. Така е. Цял живот ще сте носи на гърба си. И... Кажи ми, рисков играч ли си? Обичаш ли да рискуваш? 50-50. 50-50. Някой път се фърнам без да мисля. Емоциите са много лошо нещо. Напоследък се научих с годините, за малко по-голям от тебе сега, трябва да го знаят хората, ти младееш. Се научих да правя 10. Обаче знаеш ли какво? Да. Аз съм присъствал с тебе имало ситуации, когато сме били на снимки или на предавания, които си избухвал. Да. И ни респектираш всички млъкваме. Всички млъкваме. От шефа на продукцията, през мен, през гримьори, през оператори, всички мълчат и чакат да ти мине, защото пък ти минава много бързо. Помага ли ти това нещо? Да, това избухване. Трябва да изфърля тая... Аз много... Ти си същия, знае. Ти си професионалист до мозъкен кост. Когато видиш нещо, че се влачи, че някой не си е свършил както трябва работата, че малко мудно стават нещата. Че е топло. Че сме на високи обувки, че сме на тесни панталони. А ние заставим пред камера. Ние трябва да изглеждаме както трябва да го свърши нещата. И всичко това, което другия около камерата не си свършил работа, пречи на теб. И един път кажеш, втори път кажеш, не става. На третия път турбото се включва, повишаваш малко тон. Да, интересно е, че всеки път, когато съм бил с тебе на снимки... Да те забележа, т.е. да им покажеш кой е алфата, да. Че трябва да се свърши това нещо. И после като се свърши. На работа, окей, кажи ми в живота как е. Например, по светофарите, с улицата да слизаш с бухалка. Ела тук. С бухалка, но съм искал да сляза. Какво правиш такъв? Засичате някакъв?
Или някаква. Аз съм много цветущ в изказа си в колата. И, знаеш, и го правя, за да излея това нещо, което, за да не пристигаш до физически. Да. Но не спестявам нищо. Налиташ ли на бой? Бой не оправя. Кажи, налиташ ли на бой? Налитал ли си? Гледам да избягам тези неща, налитал съм. Бил съм си. Добре, а те разпознават ли? Те разпознават. Не, сега се пази жестоко. Да, нали? Защото си Веднъж известен да ти тръгнах направят. една ма засече, такова, и аз си свиркам, викам, какво правиш? Тя ми показва, тя ме храни от колата. Да, Факов, да. И аз на стовара се изравни с нея и слязох от колата. И чукам на прозореца, викам, какво бе моето? Тя бърза това. Нека! Викам, няма, нали искаш да ме нахраниш нещо? Кой ти дал книжка? Как караш ти? И в един момент от другите коли взеха се чува. Прибия, бате Геро, нали смисъл такива, давате ма. И в този момент усетих, че хората ме гледат, някой може да снима. Те снимат, разбира се. Веднага прибираш, защото... Веднага го изигра. Веднага го... Но... Смекчи го. И дори усетих се, че съм прекалил. Добре. Но не може пък да... Добре, как се справяш с това его? Аз обичам мъже с его. Твоето его е високо. Няма какво да се лъжа. Аз харесвам мъже с его. Когато имаш его, когато си държиш на твоето, веднага те определят, този е тежък характер. Този е много труден човек. Що? Защото имаш позиция, защото имаш его, защото знаеш кой си и колко струваш и какво можеш да свършиш. Да. Добре, да кажем, че не е толкова популярен. Някой човек, с който си работил и той е с голямо его, и ти си със своето си его, и той не отдръпва, например. Какво правиш в тази ситуация? По-умният отстъпва ли? Не знам. Често път изпадам съм в такива ситуации, когато едни хора не искат да разберат какво искам да им кажа и не ме разбират какво, аз се тръгвам. Като мен и аз се връцкам и си тръгвам. Не, аз не се просто виждам, че тук няма да се разберем, няма никакъв смисъл, но ни се изравняват критериите от към художествени факти, от към финанси, ако ще това. Защо се караме? Не сме се женили. Довиждане. Ама как? Така. Вие не ме чувате. Аз съм на един вагон книги, ти си на... Да. И да не съм на един вагон книги. Аз. Ти. Макрадени. Добре, дай нещо по-весело да разцъкаме. Между другото, ти си човекът, който ми е разказал най-смешният виц в живота ми. Аз познавам много артисти и много вицове съм чувал, но най-смешният виц в живота си, който съм чувал, е от теб и то по време на капките отзад бекстейдж. Аз мога да учам всеки ден. Разкажи го. Една жена тръгнала да пазарува. Така. Казва, че да взема хляб, саламче, мляко, да си взема от магазина и така обаче валяло. И както върви, гледа в една локва, паднал един такъв хомлес, т.е. бездомник. Клошар, да. Паднал в една локва и тя казва, пък загледала го и казва, този си го взема, си го изкъпя, си го пострижа, ще върши работа. Но само да отида да си купя хляб и навръщане си го взема. Купила хляб, върнала се, нямало го. И тя казва, все едно хляб не съм яла. Спестих другото. Все едно хляб не съм яла. Това е вица, който мога всеки ден да го слуша и всеки ден... той трябва да го разкаже, защото аз съм пробвал да го разказвам, чувал съм ги от други хора, не е също. Не. На жените действа ли им това нещо, че ти имаш чувство за хумор, че ти можеш да играеш, че можеш да имитираш? Винаги една жена харесва мъж с чувство за хумор. Нали? И аз така харесвам мъже с чувство за хумор. Е признак на интелигентност. Разбира се. Това е чувство за хумор. Не, жените много ценят това качество. Какъв е твоят тип, Геро? Какви жени харесваш, да кажем? Чаровни. Не красиви. Чаровни. И с много обичам бърз да мисъл, чувство за хумор и такт. Да имат такт. В казармата и като се уволних и аз служих в Добрич и там много момиче бях харесал, бях ми гажда. И тя обаче остана да работи на Албена в някакъв хотел. Аз в Русе, Винпром Русе работя така. И нещо бе не ми отговаря. Да? И аз тогава кола нямах нищо такова. И бях втора смяна, свърших втора смяна и както тръгнах да излизам от завод, ти кажеш, не, аз тръгвам за Албена. А това си бил любов. Хареса го това момиче. И тръгнах, стоп, так, до Варна, до Добрич, Албена. И отивам и я виждам с друг. Да беше. Набили го? Не. Аз няма смисъл това. Защо? Ама на кълъпа ги хващаш или просто... Прегърнати, такова с... Ама той момчето не е виновен, какво да го бие него? Не я фащаш... Не. Просто тя ме видя. А тя разбра ли, че си ги видял? Да. Аз съм доста... Какво каза, помниш ли? Тя просто няма... Лицето й се свлече надолу. И аз само казах, жива и здрава да си.
И отидох, никога не съм пил джин. Купих си една бутилка джин и се събудих на една педя от водата. В смисъл да бях паднал на плажа, ако беше придошло малко такова, това. И едни приятели мои, дето бях им казал, че съм, аз им звъннах, че съм в Албена, че така ще видим. Добре, намерили ме и ме извлачиха от плажа, в смисъл, ме прибрах. Добре, това ли ти е най-близката среща с смъртта, така да го кажем? То така ми прозвуча. Не. Има ли си друга близка среща с смъртта? Да. Говори ли ти си? Да, защото това е... Кажи. Това го знаят хората. Имам челна катастрофа в камион. Кога това? 2000-та година. И дето винаги, Гено, той виж как пух, виж как дебели, чак ти. Тогава ми се обърна метаболизма от стреса, може би. Не знам от кой може от това. И винаги съм казал, ако това е цената да съм жив, аз съм платил. Беше много... За нещо тежат ли ти килограмите? Темата е тази за камиона, не искам повече да я засягаме. Но ти каза това за метаболизма и всичко. Ходих тогава на циганка да ми... турска циганка, как се води? Ходжа си, невероятно. Да, в смисъл, да. Тя ми ля куршум. И помогна ли? Абсолютно, естествено. Просто махна го. Тя изобщо не знаеш кой съм. Тогава не бях феймас, не бях в смисъл такова популярна. 9 пъти ли? Колко пъти ми ля на главата оловото. И още с първото, като изля, каза, вика, момче, тук много ламарене е фарчало, бе. Изобщо. Втория път, вика, ти си без глава, щял си да бъдеш, вика, бе. Я виж ти. Обаче, вика, няма, вика, спокойно. Он е бил вашия отгоре и казал не. Дед някакъв имах един приятел, виж колко крайен. Защо не се шибнеш още един камион, вика, да се върнем табу. Ти идиот. Бре, какво мислиш за това? Вярваш ли, че ми минава през акъла? Сериозно да говоря. Веднага ме хвърли назад, когато ти си бил барман. 99-та година завърших Васе Витис и нищо. Тогава театрите не вземаха актьори, няма нищо, бе, наистина нищо. И се прибрах в Русе. И онзи ден, преди няколко дена се срещнахме с Борко Чучков и аз ме напомня тази ситуация, той каза, въобще не помня, виж, това е... И с Борко ми звъни един ден, Копеле, къде си? В Русе. Какво правиш? Отворя съм хладилника, ям, спа и това правя. Нищо. Първи автобус е веднага за София. Ма какво ще правя в София? То няма. Не може да стоиш в Русе, тук трябва да си. Ма викам, няма, аз ще измисля нещо. И аз какво да? Запалих. В смисъл, колата отивам, веднага билет си купих на автогарата. Автогарата, София и Борко ме среща. Викам, какво ще прави тук? Кажи им, пич, какво ще... Има мини бар, сме взели тук с брат ми. Неон на Паренсо беше. И вика, барман ще беше. Викам, Боре, аз никой не... Няма кафета, колето, не, така. И вечерта. И така почнах. Един ден се прибира вечерта от репетиции, аз бяхме сложили нощен бар. Да виж, смях там. Той дойде и каза, вика един от колегите, вика, няма да играе в представлението, чуя се какво прави, това ми е моят партньор. Аз казвам, той какво ще прави? Викам, кажи на Стефан, че аз ще го заместя. И той на другия ден дойде с текста, Стефан каза, идваш веднага. Виж, не си бил срамежлив, което е много хубаво. Не. Тогава, когато става въпрос за работа. Не си срамежлив, не си предснителен. Няма защо и да бъдеш. Като заговорихме за барманството, Геро, виж какъв коктейл съм ти забъркал в момента. Чакай. Сега, сега ще изкъща. можеш ли най да го журнеш? Боже мили, ти го отдъмна наведнъж. Не. Браво. Много ми стана витаминно. той се ококори. Сега си дръж чашката за продуктово позициониране, защото... Да, това Добре, какви коктейли си правил? Научил ли си някакъв коктейл? Не. Кажи ми. Не? Ти казвам, не. Нито един коктейл. Не. Аз не мога да... Ти го ще готвиш? Аз дали мога да готвя? Не ми игай. Питам те сериозно. Да, мога да готвя всичко. Аз не мога. Нищо не може. Яйца може да правя, да смисъл. Ще ти вратна едни яйца. Мога да ти вратна. Това ли ти идва? Това ми идва, на целия разговор да ми кажеш как ще вратна едни яйца? Да. Капама мога да правиш, примерно. Мога да правя капама. Мусака са на сън, смисъл дигаш ме и мога да ти я... Ето бе, покани ме един път у вас. Искаш да изпиеш моя? Не, ти вече ще гръмна от витамин. Сега ще дам контра въпрос на тебе. Обичаш ли лукс? Разбира се. Това е важна част от твоя живот ли? Не, но обичам. Няма какво да лъжа. Обичам. Да. Ти не обичаш ли лукса? Обичам, естествено. А защо не? А защо ме...
Просто ми е интересно и нека хората да знаят, защото си мислят, че ние сме фанати от гората. И какво да се движи с градски транспорт? Не, това ни е черта, няма какво. И то не е срамно да се движи. Аз в чужбина умирам като отида в чужбина да се кача в градския транспорт и да се воза. Любопитно ми е. Ама в чужбина да. В чужбина, Ама да. не сещаш, че като се качиш тук в градския транспорт, ти ще направиш 13 фотосесии. Ние сме снимали толкова много неща с теб, но едни от най-запомнящите моменти с теб изобщо в живота ми е как облякохме Чарлстоните с теб, как бяхме на високи обувки, Да. как саката ни бяха неудобни. Ти не се чувстваше добре в дрехите си, ти беше изнервен. При мен дрехите винаги са Да. проблем. И между другото, ти се гледаше към мен и сочиш и кажеш, ами то на вас кое е по-хубаво? Ми на по-хубаво ти стои, бе. Защото съм циганин и съм с черна кожа и винаги на черна кожа дрехата, особено лъскавата, стои по-добре. Ти си бял, хубав европеец. Аз Да. съм си индонезиец, А. филипинс. Да. Да не кажа Саудитска Арабия, нали? Но всичкото това нещо. И разбира се, че светещите дрехи на мен ми прилягат повече. Обаче ми беше гати купона. Беше голям купон. Аз Когато... много обожавам това. Ти обожаваш това време на 60-70-те? Обожавам 50-те. Това за мен е 60-те, най-силната епоха. Това е... Да, без там се 70-те. ражда... Аз не обичам 70-те. 50-те, добре. Да, 50-60-те. Но тогава музика се... Да. Първите. Мерли Монро, 50-те Да, години. Шат. Елвис Пресли. Да, Това е... И всичко... Те са били първи. да, пионери. Много е важно да си първи. Ти беше първи в България, който направи това, което си. И затова си. Защото е най-важно да си първи. Всички други са Всичко стана. след Сега гледай го. след- Сега Ма аз гледай съм да... Да. Да, ама ние сме го видели това. Точно. Точно така. И гладиатори сме били с тебе. Ти Аз беше, бе, аз бях ти гладиатор. беше Гладиатор? Мен няма такава броня. Не е вярно. Аз съм сигурен, че има... Има, разбира се, всякакви просто... гладиатори. Въпросът е, че ти много се очуди, когато ме видя толкова космат. Какво е Ти не това беше виждал толкова Аз не съм космат. те Ми аз виждал. ги пусках 4 месеца тия нещо? косми. Те е кос. Не смеех косъм да не падне от мене, за да мога да изглеждам по-автентичен, по-мъжествен. Да. Ами един мъж по какво може да се личи? Ми по космите и... Да, ти заради мен не си ги махнал. Не съм ги махнал, но се дърпам. Дърпаш ли се? Суетен ли си? Два пъти съм се дърпал. Суетен ли си, ми кажи? Човек, мъж, който държи на себе си, трябва да има Така е, абсолютно. суета в себе си. Но два пъти, и то заради представление, и път и за капките ви да се дърпах веднъж. Крака, ръце. Страшно нещо. Тя ме излъгаме тая, каза. След трето, четвърто, вече вика, претръпваш не боли. То ставаше по-лошо. Това ще по-лошо. Знаеш какво? Тя чу такива страшни неща за себе си. Добре, суеверен ли си? Да. Вярваш, че ако излезеш с десния крак от вкъщи, а не с левият, ще ти върви цял ден или ако котката мине че... О, заобикалям улица. Сериозно ли говориш? Да, ти да видиш, 50 годишен човек как заобикаля улица. Може. Страшно. Стълба като има, не минавам под нея. Аз съм... Искаш да ми развалиш деня, просто ми ги служи тези препятствия да закъснеш с 2 часа. Къде хвърлихте пъпа на дъщеря ти тогава? В Чинчета в Италия. Киностудията Чинчета. А сега помрънкаш, че искаш да става актриса. Може да не стане, може да стане продуцент, бе. Но... Може да стане... Моля ти, като ги знам нашите продуценти... Да, затова в Италия. Да, затова в Италия. Не, бе, нашите продуценти не са лоши, просто работят в... Както и... виж какъв въпрос ми дойде да те задам. Кажи, задай. Не може. Да. Ако може да избираш къде би се родил. О! Не, първото, което изниква. Америка. Сериозно? Америка заради таланта ми и не за друго. Просто защото там ще да бъде платен, оценен и разпространен. Също си го мисля, че аз видих съм на този принцип, че нашите актьори, нашите хора на изкуство са тук, защото почвата е много силна при нас и енергията е това. Ако бяхме на правилното място, всичките ще бъдат с Оскари, с гранита, всичките. Добре, ти къде си искал да се родиш? Веднага ти връщам въпроса. Грейт Бритън. Великобритания. Да. Що па там? Не знам, Лондон ми е адски любимо място. Леле, ненавиждам Лондон. Аз пък го обожавам. Не знам, нещо, някаква магия става. Там Ти он си е бил котел. Джаки Скорбач. Мислиш? Да, бил Аз си съм Джаки пък Скорбач. и Ричард Кой велик? Лъвско сърце. Да. Що да не съм? Чакай ме, Василе. Ми не може да си бил Ричард Лъвско сърце, защото аз съм бил съпруга на Ричард. И щях да те помня. Ти си една от съпругите на Хенри VIII. Той имал 7 или 6 Добре. съпруги. Да. Да, аз съм била най-главна. Добре, ти помниш ли кога за първи път стана? Кога стана популярен? Кога беше твоето първо разпознаване? Кога се усети като известен? Като звезда. Ти си звезда, защо? Не, силни думи са това звезда. О, Популярен човек.
защото работиш нещо, което се гледат. Ами, не знам, може би да, покрай горчиво. Никога не съм отказал на човек, който ме е спрял на улицата и искал да каже нещо с мен или да се снима. Или... Никога не си отказал? Не. О, аз отказвам често. Не мога. Аз не мога. Ами, винаги не знам защо, когато някой иска да се снима с мен или да си говори с мен, винаги той е на маса. Аз ям и устата ми е пълна. Това е друго, това, което го ненавиждам. Извинявайте, удобно ли ми? Не, нали? И не мога да кажа, защото тя ми пада храната от устата. А другите, които в заведението и те гледат постоянно какво ще кажеш, какво ще такова на сента масите, постоянно ти не можеш да кажеш две думи, не можеш да се избазика всичко. Ама това е част от цената, която трябва да платим. Да. И затова, както казва, да си станал счетоводител, бе. Да. Минаваме покрай Младежкия театър. Да. Добре, я би кажи, къде ти беше перката на теб, Карлсоне? В Младежкия. Младежкия дъщеря ми обожаваш това представление. Тя го гледала 20 пъти. Карлсон, който живее на покрива, аз бях Карлсон. С перката и тук беше. Но беше убийствено това детско представление. В петък си имал представление, после си бил някъде да се почне. И сутринта в 10 се трябва да отиш на представлението. Не знаеш къде си, света е друг. И ни дечица пълен салон. И айде, казва. Ох, дечиците и не разбрах, че не съм много за детски представления. Ами, и както аз не съм за детски дискотеки. Абе, ние хубаво си говорим, кажи ми, кой е най-големият бонус на това да си известен? Че много хора могат да чуят, ако имаш послание. Че до много по-голяма... Аудиторията е голяма и ако наистина, което би трябвало, защото ми взедеш на сцената, трябва да има какво да кажеш. И много по-хора хора ще го чуят. Какво е твоето послание? Колкото и тъпо да звучи. Да бъдем по-добри хора. Да се обичаме. Защо? Това е най-хубавото нещо, ако можем да им го набием на главите на хората. Да просто бъди добър човек, бе. Тук за един дюнер. Искаш ли си вземем по един дюнер? Ще ни се лепне. Нека ни се лепне, бе. Виж какви сме си хубави, бе. Между другото, да. Кой не ни харесва? Всички ни харесват. Мислиш? И това е истината. Който не ни харесва, искам да се похваля нещо, да го чуете хората. Две неща искам да кажа. Аз почна като в тези капките. Искам да си кажа. Ма не, защото е хубаво, че... И това не го правя, а просто искам да го споделя с тебе. Това е на Карлови Вари съм на фестивал. Това е 4-те А категории фестивали. Това са Кан, Берлин, Венеция и Карлови Вари. Европейските. И аз съм с Стефан Комадарев с филма му Уроците на блага. Сме от 2 до 5 юли на Карлови Вари. Ах, че хубаво! Официалната селекция на фестивала. Тоест, ние се борим за Кристалния глобус. Ох, колко хубаво! Да, Елис Корчева, пожелаваме пълен... Изнася филма целия Елис Корчева. От 30 дни. Да. А пък края на лято почвам втори сезон. Може би хората харесаха от този сериал, чакат. Втори сезон на Вина по БНТ почваме втори сезон. О, край! И супер. Значи ти от много работа, от много неща имат да ти се случват на тебе. Добре, кога ще пеем пак In Bed Bonus с теб? Ще мога ли да те намеря свободен? In Bed Bonus, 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 И това беше. Геро, оставям те тук. Фърнеш ме като на живота. Ами вече малко често да ти кажа... Томаш дойде ми Томаш. Аз Толерантос, ма циганин път да те издържа толкова време в колата. Да, извинявай. Това нещо. Такъв си такъв българин, аз не млъкна, бе. Цялото било после. Те не могат да се понасят, но и сега стои също камерите са неща. Васе, благодаря ти. Аз ти благодаря. Представяш си да монтират неща и после да не ни харесва. Какво правим? Трием. Ще ми съди. Не, трием правим. И тебе ще осъди. Представи да най-малкото нещо да търсиш хора да съдиш. Казах ти, че някои неща не искам да влизат. Изтриваме Не мога да се боря с продуцентите. Ти защо толкова много говори? Защото ти викаш дай говори. И ти каза бати нещата. Аз чак ми почервеняха ушите. Та агресия. Ей, на какво съм подложен? Да.